Милинко! Да? Еми аз съм... Компанията ще ходя, ще се купя. Добре. Да поставя фейсбука. Малекво печенци ми искал приятелство. Аз съм правил селфи тук. Сега ще пратя аз на ти печенци. Се скихи. А, тъс моето кой ми звъни от банята. Чай да я видя. Миличко! Да? Еми аз съм вече в банята. И тук е много мокро. Искаш ли да дойдем в момент? Ще за първи път се къпиш, ма.